Здравейте, приятели! Аз съм Тодор. Днес ще приготвя кафтенца по цариградски. Ето и необходимите продукти. За кафтенцата 500 грама кайма, половин глава лук, нарязан на ситно, едно яйце, 30 грама галета, сол, черен пипер, червен пипер, чубрица, лют пипер, брашно за овалване, олио за пържене. За картофеното пюре 1 кг картофи, предварително обелени, 130 мл прясно мляко, 70 грама краве масло. За соса 130 мл бяло вино, 250 мл вода, една супена лъжица брашно и 70 грама краве масло. Започваме с приготвянето на рецептата. Първо в тенджера слагаме картофите. Добавяме вода, колкото да покрие картофите. Включваме котлона и оставяме картофите да се сварят до пълна готовност. Докато се варят картофите, ще подготвим кюфтетата. За целта към каймата добавяме ситно нарязания лук, добавяме яйцето, добавяме галетата, овкусяваме с сол, черен пипер, червен пипер, чубрица и малко лют пипер. Омесваме каймата да се смеси всичко добре. Каймата ни е готова. Сега потапяме си ръцете в вода и започваме да оформяме кюфтенца с големина малко по-големи от орех. Ето, приятели, кюфтенцата са ми готови. Сега посипваме ги отгоре с брашенце и хубаво ги овалваме. Приятели, картофите се свариха. Сега е време да направим картофеното пюре. Към сварените картофи в тенджерата добавяме маслото, добавяме прясното мляко, овкусяваме с сол и започваме да намачкваме, докато се получи гладко картофено пюре. Приятели, пюрето ни е готово. Сега слагаме капака на тенджерата и го оставяме на една страна. Сега е време да изпържим кюфтенцата в предварително загрят тиган. Слагаме олио, добавяме кюфтенцата, изтупваме ги хубаво от брашното. Пържим на умерена температура. Като по време на пържането ще ги въртим по-често, да може от всички страни хубаво да се запечатат до златисто. Ето, приятели, кюфтенцата са ни готови. Изваждаме ги от тигана. Сега започваме приготвянето на соса. В същия тиган сипваме бялото вино. Готвим една минута някъде. Трябва леко да започне виното да се изпарява. През това време към водата добавяме брашното, разбъркваме да няма бучки, добавяме в тигана към виното, овкусяваме с сол, черен пипер, разбъркваме и изчакваме да заври. Трябва да започне да се сгъстява. Ето, приятели, започна да се сгъстява. Сега изключваме котлона, така е идеално. И накрая добавяме маслото, разбъркваме да се разтопи и да се разпредели равномерно и сосчето ни е готово. Сега остава само да сервираме. В чинията правим канапе от картофеното пюре. Отгоре подреждаме кюфтенцата и накрая заливаме с малко сос. Това е. Това, приятели, е моето предложение за днес. Ако ви харесват нашите рецепти, давайте палец нагоре. Така много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!